място Марин Маринов. 50 лева. И един чувал трици. И купа, обърнете внимание. Моля така да се снимаме, защото ще ни има и в интернет. Айде, благодарим на всички участници. Така, ето ти наградата, първо място, ето ти парите. Некои доволни, некои недоволни. Всички да бъдете доволни. От господин Тачков. Второ място, Владимир Иванов. 30 лева и купа. Обърнете внимание. 30 лева и купа. Купа, която такива купи няма дори и в най-големите състезания. На банкя даже, нема на баня на хиподрума. Трето място, Росен Деянов. 20 лева и купа. 20 лева и купа. Обърнете внимание. Ето купите, ето победителя. И аз му благодаря от все сърце и до година да бъде пак да участва в това тържество.